Здрасти, Алекс. Здрасти, Алекс. Искаш ли да ти направя едно интервю? Да. Кажи ми, когато се роди едно бебе, как се храни? Първо е малко, след това пие мляко, докато е малко, а пък като стане по-голямо, се храни с всичко. И откъде идва това мляко? От майките. От майките? Да. Не е ли от кравите, примерно? Не. Или от котките? Не, котките не пускат мляко. И защо техните бебета, малките котенца, какво ядат според теб? Мляко. Ама малките котенца откъде ядат мляко? От хората. От хората? Да, те от кравата, тя така изпуска мляко и след това сипват в мляко и ги сипват там на малките. Значи, от кравата пуска мляко и така хранят малките котенца, така ли? Да. Ами след като котенцата ядат мляко от крава, кученцата от какво ядат мляко? Също от крава. От крава. И кравата дава мляко за всички животни, така ли? Да. А човешките бебета? И те. И те ли от крава? Да. Или тая крава не се ли преработва много? Не. Ами нали каза, че от майките си пият мляко, значи хората могат да правят мляко. Шегувах се, бе. Ти помниш ли как си пил мляко като бебе? Малко. Ще ми разкажеш ли? Какво си спомняш? Изважда сицата и вкарам устата там в едно чучурче и пия мляко. Едно чучурче. Да. И харесваше ли ти? Да, ти покажа какво. Какво? Ама малко по-малко е Айде. моето. Ама също малко по-такова дребничко и по-тъничко, а пък на жените е по-дебело. Оттам ли се пие млякото? От тук. Добре. А мъжете пускат ли мляко? Не. Тати питал ли си го дали може? Пробвал ли си? Не. Пробвал съм, ама не може. Не стана? Да. Аха. Ами, още един въпрос имам. Я ми кажи, колко пъти ядат бебетата през деня? Сигурно един или два или пет. Или два или пет? Да. Не е ли повечко? Може. Те понякога малко не искат. Те понякога се смеят и не пият мляко. След това, като не искат повече да се смеят, си до майките си и пият мляко. Аха. И реват преди това. Я ми кажи още нещо. Искам да те питам. Кога спира млякото? Когато майката сложи дрехата си върху гърдата. Да, ама кога спира съвсем окончателно? Кога вече няма мляко в гърдите? Празно е там. Да, кога става празно? Когато бебето много е жадно и когато изпие всичкото мляко. И то свършва съвсем, така ли? Да, и няма повече. И не пуска повече? Да. После не се ли образува ново? Да. Ама имаш ли представа кога съвсем спира? Когато няма нищо и не пуска повече и край? Твоето мляко колко време имаше за тебе? Помниш ли? То е много млякото и... Никога не свършва, така ли? Да, никога. И си пуска? Да. На майката не или омръзва да има мляко толкова дълго време? Не. Не. Харесва й.
Я ми кажи какво хапват първо бебетата, когато вече ядат други храни, освен мляко. Ами, ядат такива бисквити, някакви бонбони. Бомбони? Да. Мислиш ли? И аз се Да, изправи малко, че така свят ми се зави да те гледам. Дори моркови. Моркови, и бомбони и бисквити. Да, дори и наденици. И наденици. Добре, това е една добра диета. Кажи ми... И домати. Добре, и домати. Салатка става. Да. Цялата работа. Би ли спрял да мърдаш, защото ми излизаш от кадъра? Добре. Последен въпрос имам към тебе и приключваме нашият документален филм. Искам да ми кажеш какъв е вкусът на млякото, което пият бебетата? Сигурно на някакъв плод. Ама имам предвид кърмата, която пускат гърдите на майките. Помниш ли какъв вкус има? Сладък ли е, солен ли е, кисел ли е, или е горчив? Солен? Като какво? Като солено нещо. Прилича ли на нещо, което сега ядеш? Ял съм нещо такова солено. Какво е то? Помисли си. Ама къде ми избяга, да мислиш ли? И аз се обърни да те снимам, че някак си така допето ти е интересно, ама... има ли вкус на нещо, което си, примерно, в градината, което си ял? Солен кекс. На солен кекс? Да. А на тебе харесваше ли ти да това мляко, дето има вкус на солен кекс? Да. Според тебе всички ли майки правят еднакво на вкус мляко или на някое е различно? На някои майки, които не искат така да им е вкуса, други. Тяхният вкус е сладък. Значи ако майката иска е солен, ако не иска сладък. Да. А ти предпочиташ да е като солен кекс? Ако е момче, сладко, ако е момиче, солено. Значи от това зависи. Ти като си бил момче, как така съм пускала аз солена кърма? Така, аз лапам и след това аз вдишвам въздух, тук, като въздуха идва там, така бута млякото и идва към устата. Развари ги макароните. Добре. Това беше. Можеш да кажеш довиждане, ако искаш на зрителите и да им пожелаеш нещо. Ще пожелаеш нещо на бебетата, които ще те гледат? Да слушате майка си. Да слушате майка си. На големите. Нещо смешно ще им кажа. Кажи. Работете бързо.